Направо ми затвори. Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Румбата, намираме се в Underground Barbershop. Днес ще украсяваме салона. Ти ютубър ли ще ставаш ли човек? Аз ми ще ти ставам сводник! Да въведем малко коледно настроение и да проследиме един наш ден. Какво ще правиме? Очаква да разберем. Let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm, and the fire is slowly dying. Ами, другари, до сега украсявахме. Положението е окей. Най-вероятно ще продължим украсата в следващ ден, тъй като вече започна да ни се открива работа. Тонката има клиент. А пък аз се приготвям, тъй като и аз след малко започват да идват клиенти в салона. Така че първото видео беше така изключително елементарно. Като последва в канала да видите, всъщност напишете ми в коментарите какво искате да видите. Искате да видите процеси в проследяване на една пострижка, искате да видите туториали, уроци, така наречени, искате да се запознаете малко с това, кой съм аз, какво представлява салона, от колко време занимаваме и така нататък. Като цяло, всичко, което ви е интересно, може да ме попитате в коментарите, да направим един Q&A, да направим един въпросник в Instagram, в който да отговаряме на въпроси по време на видео. Така че благодаря ви много, че гледахте. Надявам се в следващите видеа да правим неща, които да са ви по-интересни на вас и на нас също. Така че ако имате предложение, може да го оставите в коментарите. Младият господин на вашите екрани се казва Сами, той е на 8 години и се постригва от цели 4 години при мен, така че сами може да си представите за каква лоялност става на въпрос. Тук вече започваме с прическата, като мокреме с водичка, разделяме косата на сектори и започваме след мъничко да я намаляме. Ето тук вече работим с ножица. Мигновено се пренасяме към същинската част, любимото нещо на Сами, а именно дизайна, който е звезда. Ето тук вече завършения резултат. Имаме нещо като среден фейд от едната страна и от другата страна дизайн. Тук нещо се върти, гледа си топлия шоколад, който му обещах да му дам. Хора, моят ученик Самката си има модел. Много добре се справиш, само моля ти се, трябва хубаво да почистваш. Защото когато почистваме, тогава може да си виждаме грешки. Точно така. Сами, важно е да почистваме, освен, и имам предвид, че почистваме, ние почистваме машинката с четката, а не почистваме машинката в четката. Това е едно на ръка. И другото нещо, което е, когато подстригваме, си почистваме и ръцете. Разбираш ли? Трябва да спазваме добра хигиена с клиента. Така че продължаваме по същия начин. Тук тези косъмчета вече трябва да ги вземеш на контра, за да можеш да достигнеш до нулата. Давай. Ето тук вече продължаваме с следващата прическа. Това е Енчо,
много добър мой приятел и клиент. Енчо е с много интересна професия, между другото. Той работи като перкусионист в Клуб 33 и е от хората, които така много се радваме да видим, особено когато сме малко на градус. Та нека да се върнем на прическата. Прическата е сайдпарт, като фейда, който правим този път е Taper Fade. Той реши да опита този вид фейд за първи път. Taper Fade е характерен с това, че се преливат само бакенбардите и врата. Както наблюдавате в момента, вече се насочваме към врата и детайлното почистване, така да се каже, на фейда, като използвам телефона, който добре успява да улови контраста между бялото и черното в прическата и да ми даде насока къде точно трябва да работя с филажната ножица. Оформяме брадата. Оформяме и долната линия на брадата. Време е за малко подчертаване на линиите с бръснач. Работим на сухо за по-хубава линия, да излезе по-отчетливо. Разбира се, когато позволява кожата, това е най-добрият начин за отсичане. И ето го и крайния резултат. Нагласихме камерата. Криска, ти си за първи път при мене. Да. Надявам се да не си за последен. Тук съм ти стъпанчил една камера пред лицето. Няма да е. Че да видим. Мисля, че няма да е последен сега. Че да видим. Добре, имаме звук. Така, ти наскоро си се постригва. Преди 4 дена. Преди 4 дена. Днес кой ден? Днес сме примерно някаква сряда, четвъртък. Понеделник се постригва. Добре, и какво те води при мен отново за пострижка? Не си доволен или по-скоро някакъв повод ли имаме нещо? Има повод. Кажи, какъв е той? Малко заминавам на почивка. Заминаш на почивка? Супер, пожелавам ти хубаво си изкараш и да си носиш новата прическа с голям кеф. Сега казвам, че тук не ти изглежда много добре прелято. И не ми изглежда равномерно с друга страна. Добре, за целта ще трябва да разделим косата на сектори и да видим кой сектор дали спрямо другия е съразмерен. Така че ще го направим. Тук ще следваме, предполагам, отново визията на low fade. Да, не се твои. Добре. Косата отгоре си я държиш надясно. Предполагам. Назад по-скоро. Назад. Да. Назад. Всичко да върви назад? Да. Добре. Брадата ще я правим ли? Само форма. Само оформяне, тук ще я прелееме. Да, преливане, дължината си остава също. Дължината си остава. Добре, веждите искаш ли да ги заформим? Може малко. Добре. Леко отгоре да признача. Окей. Разбрахме се. Don't be begging for your life, cause that's a lost cause. High stakes, body armor, suicide, boy. It's the time for games and it's the time to kill. Make up your mind, baby, cause the time is here. Capital murder, capital letters. Yeah, she catching my vibe, but she can't fathom my cheddar. Need a couple gang members for these new endeavors. From this point on, anything we do together. Body on the corner, million in the trunk. 7 figures I spend that every other month. Killers on the corner, talents in the clip. Build a palace out in Paris just to fill with bitches. Ами така, това беше моето клипче, в което ви показах малко пострижки, малко от атмосферата на салона и ако ви направи впечатление, да, предлагам обучения. Ако ти, който гледаш, искаш да станеш браснар, искаш да бъдеш човек, който да се занимава с мъжко подстригване, да усвои всички похвати на браснарството и да получи документ за това, държавно признат, а не просто някакъв си сертификат, можеш да ме потърсиш. Предлагам обучения, като за повече информация може да се обадите на посочения телефон, който е в нашия сайт. Ако имате нужда от пострижка и така нататък, заповядайте. Повече информация може да намерите на undergroundbarber.shop. Ай, така беше. Точно, undergroundbarber.shop. Не забравяйте да ме подкрепите с харесване, споделяне на видеото, оставете по един коментар какво ви е харесало във видеото, какво не ви е харесало, какво искате да видите за напред. И като цяло очаквам вашата обратна връзка, за да мога да усетя дали такъв тип съдържание се харесва на аудиторията. Благодаря ви, че гледахте и че останахте до края. Аз бях Румбата. Пожелавам ви всичко хубаво. И весели празници!